Имам 2 минути да позная какво работиш или каква ти е мечтаната професия. Да не ти се пикае, защото е време, защо да ти познае професията. Пускам термометъра. Започваме. Така, на колко години си? На 13. Ти си на училище в момента, ти си колкото брат ми. Твоята мечтана професия изисква ли висше образование? Не. А колко пари можеш да изкарваш? Около 1500 май. На месец? Да. Това ти е мечтаната професия. Да, преди това го работя при баща ми, защото има... Ама ти го работиш в момента? Да, работя го в момента, лятото при него. А, леле, майко, това момче е истинска машина. Добре, баща ти има същия бизнес, ти искаш да го наследиш. Да. Свързан ли е с хора този бизнес? Има хора, които помагат, да, за да се осъществи. Добре, това в кой сектор е? Строителство. Той бата ми каза отговора. То въпрос е забранения въпрос, дет не трябва да го питам. Не, то не е това целият. А, не е ли това целият отговор? Да. Добре. Демек, искаш да строиш къщи, примерно. Не. Аз не съм запознат изобщо с строителството. Да. Но с това, което ще го правите, свързано ли е с строене? Не. Не. Значи е строителство, но не строите. Да. Обаче чертаете. Има нещо такова, да, обаче не е цялото нещо. Да. Демек не е архитект. Да, не е архитект. А питах ли дали му трябва висше образование? Да, пита. И ми каза не. Не трябва. Може да си примерно и на 15 това да го работиш. 2 минути минаха. Нищо, нека да помисля. One eternity later. Ами хора, аз се отказвам. Вече е почти 3 минути, не мога да го позная. Искаш ли да кажеш каква ти е професията? Баща ми прави клинкер панели в завод и ги монтира по сгради. Значи хора, с всеки ден разбирам колко много неща не знам. Крис на 13 години. Той знае клинкер панели, аз не съм го чувал никога. Ева, тавата печелиш си Ice Pro.